Hello guys, welcome back to another video. First video in 100 subs. I'm poking 9 heavenlies and 1 oblivion potion in this video. So let's get this. Yep. I'm going for some obliwalk. Go. Okay. Heavenly. Tukurishi. Tukurishi. Okay, I got, Are you joining this Marisi? Не, join us има. Аре, попвам. Okay, good luck, my boy. Мамо, чакай, че трябва да направя нещо набързо. Oh, you will work. Добре, сега си... Не съм вярвал на това. И... не! Мислих, че Аркенджел е Зюс. Аркенджел джумпскер! Well, fuck. За сега най-доброто ми е Aquatic Flame, което е абсолютен. Не Aquatic Flame, а Apostolos. Или не Apostolos, а Aviator. Слагам ми локи полшени. Сега попвам Oblivion Time. It's Oblivion Time! Нямам gravitation. Окей, Oblivion Potion Time. Не, падна. Знаеш какво, ще направя една Heavenly Potion. Така. Settings. Enable. Star Scorch Radiant! Да, мамо? Да, ето. Чакай, само да направим нещо, че показвам едно нещо на Никола. Добре, ще ти го дам след 5 минути, показвам едно нещо на Никола. Заклевам се. Учи домашните. Заклевам се, ето, обещавам. Добре, още 5 минути и веднага спирам. Обещавам. Ако им кажа, няма да бъдеш което нищо. Засичам. Категорична съм. Ари, след 5 минути ще спра. Имам 5 минути да попна Oblivion и такова. Добре. Ако ми се падне нещо лошо от Oblivion, като ще кажа, че ми е Star Scorch Radiant от нея. Не, просто ще кажа, че ми е Star Scorch Radiant от нея. Доволен съм с Star Scorch Radiant. Спата съм колко сегма ровно и мислич и Никите Рона, Bloodlust и Ави и другото. И новото. Чакай, време за Oblivion. Oblivion Potion. Сега, взех Obliwalk, отивам на 2 пъти повече такова. Чакай, сега слагам Loki Potion. Oblivion Potion. Така. Все още ми е тук... Чакай, Rune of Everything. Rune of Everything ми е свършил. Ще направя Rune of Dust. Добре, айде. Време. Не е Star Scorch майна. Баси. Вече няма краша от нещо. Star Scorch, Radiant. Брат,
ти имаш Това щеше да... Това между другото щеше да е... Това щеше да е Star Scorch Radiant. Пускам Heaven или без това, не? Не, Gravitational. Това корона го дава къл. Unbound. Искам. Сега отивам се Buff Enable, Auto Roll, посреден на Heavenly и ще купя още един пак. Имам 460 точки, ще събирам за последното си. Не. Добре. Така. Добре. И сега отивам Heavenly Potion 2. Да, ето, накрая съм. Undefined. Да купа ли второто? Да купа ли първото, де? Undefined. Не, ще го скипна. Трябва да повече се реска. Добре, сега. Купувам първото. Я. Купувам първо. Ще ми свърши това. Лъка. Бате 15 Heavenly преди. Една обривянка. Няма как да не изпълня. Star Scorch Radiant, да, ама. Защо ми е по-добър късмета на Heavenly, отколкото на обривянка? Обливен трош. Кой са па на обривянка? Хроматек и... Астрал. Обаче, как... Какво това е? Астрал ми е на аутоскип. Още 4, Никола. 4. Астрал. Бро! Него сте Астрал, нали? Не бега. Няма да знам. И... Heavenly. Това какво е? Celestial Divine? Мислех, че е нещо много хубаво. Да. Добре, мамо, има още 2 обливянки, които ще са горе-долу 2 минути. Добре. Майма дисконектна. Дисконектна, ма да. Бате! Какъв е толкова късмето е? Само един Star Scorch Radiant. Да, футболката! Нямам интернет. Кой левел си в бокс, брус? 2400. Аз съм максимален, Добре. с 30 милиона пари. Те нямам интернет. Хари, зареждай, Бра, днеска правих един от най-екстремените проекти по човек и природа. Громнах се направо на броски. Края на екстрем, знаеш колко мъчета ме беше уверен. Аз пиша за една телескоп си, което... Добре, зареждай ми. Само 2 Heavenly-та имам останали. Толкова здраво си викам на те, брат. Айде, бе, брат, аз мога ще пич, бе. О, не. О, Джойни прави сервер, имам късмет в
влизай в права сървъра ти. Сигма игра! Бъде... Това е болка. Времето ми има дори благословено число. 3. Това е болка. Инвайт, ти що рефнала? Инвайт до... Туалет ще ходиш? Да, Ще ходиш ли? ще малко. А ходиш, отивай с нещо да се къпа. Добре. Ще ходиш ли? Не, няма да хода, ай. Какво ми звъниш? Знаеш ли, че вече имаш 103 абонат? Знам. Да ти ги честя, ти можеш ли сега да играеш? Да, сега играя, ама трябва да бързо да направя нещо. Ари, влизай в правата. Отивам в права сървъра ти. Ако не ти действа моя лък в това привейсър, значи не си... Идвам в твоя привейт сървър. Пълно сървъра пише Archangel лък. Ако взема Аркенджел, Това не плащаш. Шегувам се. няма да взема Аркенджел. Има с 2 хермометъра, аре брат, аз с 5 хермометъра на химпич. И какво беше? Аз с 15 хевенита съм ролнал и един Oblivion съм ролнал. Един Star Scorch Radiant. Това ми е единствения глобал. Нямаше ли как? Отивам за Обилък. Последния ми Обилък при това. Не, бат, лъгвам. Matrix Overdrive е easy да се взимала, брат. И най-доброто ми е... имам два Star Scorch Radiant, един Aviator, един Stormer Hurricane, един Sailor, един Star Scorch. Ето сега просто ако не включва. Аз се събирам за Ragnarok. Не, бат. Свършили са ми луки полшанките и затова имам ужасен късмет. Бро! Окей. Ако ти Фортън споил е много скиднела момиченце. Идвам с тебе с холограмата с... Пускам. Undefined, бате. Бро! Аз съм сериозно пукнат. Маршал. Така, бързо. Последен! Свърши ми форчуна! Не! Всичко ми свърши. Последна хевенери. Какво е жълто, е? Сириус. А, Soul Sultan. Еми... Бро! Solar Solstice! Това е много гадна работа. И това са всички полшанки. Каква ти е реакцията? Еми... зле. Но...